Здравейте! Днес реших да направя поздрав към Луната, тъй като е пълнолуние, но серия вариант С. До сега не съм го правила никога. Вчера го видях. Сега ще го правя за първи път. В смисъл маркирах като пози какво трябва да направим, така че ако нещо не е окей, да ме извините, ако изглежда малко глупаво. Но доста ми хареса и смятам да го направя днес, и тъй като, както казах, е пълнолуние. Уникален е за мен като усещане, нещо уникално. Чао!